Unit number 4. Articles. Article е граматическата категория член. Using the articles in English is easy. Членуването в английски език е лесно. Неопределителен член. Изразява се с или н. Определителен член. Изразява се с д. They are articles only in front of nouns or in front of the adjectives defining the corresponding noun. Articles are not stressed. Членуват се само съществителни имена. Членът стои пред съществителното име, към което се отнася, или пред придружаващите го прилагателни имена. Върху него не пада ударение. Examples. Примери. A pen. Тук поставяме неопределителния член а. Поставяме, когато следващото съществително име започва с съгласна. Н поставяме, когато съществителното име започва с гласна. The telephone. The new telephone. Определителният член Д най-общо казано отговаря на българския пълен или кратък член. Не винаги обаче имаме точни съответствия, когато на български членуваме с пълен или кратък член, в английския език нямаме Д, но като за начало това правило може да послужи за ориентир. Announcer. Announcer. W в тази дума не се чете. Answer – отговор. An interesting answer. Интересен отговор. The indefinite article, неопределителен член, има две форми. Пред думи, които започват с съгласна или полугласна. In front of words beginning with a consonant or semi-vowel. Consonant – съгласна, vowel – гласна, semi-vowel – полугласна. Всички думи, упоменати по-долу, започват с съгласна, затова пред тях поставяме A computer, a bag, bag, чанта. A CD, a map, map означава географска карта. A window, window, прозорец. Поставяме пред думи, които започват с гласна. In front of words beginning with a vowel. An apple, ябълка. An actor, актьор. An egg, яйце. An island, остров. Произношението е island. S не се чете. A or an originates from one. It is used with countable nouns and singular. Или ън произлиза от числителното един. Тоест, където имаме бихме могли да заместим с one. An apple или one apple. An actor, one actor. Употребява се с бройни съществителни имена в единствено число. I've got a brother and a sister. Brother, брат, sister, сестра. I've got е съкращение от I have got, аз имам. Можем също така да кажем I've got one brother and one sister. When we mention something for the first time, когато споменаваме нещо за първи път, отново използваме неопределителния член или ън. I have a new mobile phone. It's great. Great – чудесен. Аз имам нов мобилен телефон, той е чудесен. Понеже въпросният мобилен телефон е споменат за първи път, пред него поставяме Ако го спомена още веднъж, ще използвам д, защото говорим за един определен телефон, този, който аз имам. The telephone is great. Телефонът е чудесен.
Вече знаем точно за кой от целия клас предмети става дума. When the listener doesn't know who or what we are talking about. Поставяме a или an, когато събеседникът или слушателя не знае за кой или какво се говори. Отново, когато споменаваме нещо за първи път. Paul works in a factory. Work – работя. Work. Factory – фабрика. Paul works in a factory. Paul работи във фабрика. Jane works in a small cafe. Cafe – кафене, докато coffee означава напитката кафе. Coffee – cafe. Jane works in a small cafe. Jane работи в малко кафене. When we introduce the job or character of somebody. Когато представяме професия или характера на даден човек. Mary is an architect. Мери е архитект. She is a very pretty woman. Тя е много хубава жена. Pretty – хубав. И използва се само за жени, в никакъв случай за мъже. В някои случаи може и за неодушевени предмети. Very се поставя пред наречия или прилагателни имена. Пред съществителни имена обаче поставяме much или many в зависимост от това дали те са броими или не. When we describe something. Describe – описвам, когато описваме нещо. Something – нещо. It's a lovely day. Това е прекрасен ден. Lovely – прекрасен. India is an enormous country. Отново пред enormous country имаме an. Забележете, че тук нямаме само съществително, а пред съществителното се появява прилагателно. В този случай, когато имаме комбинация от прилагателно плюс съществително, а или ън поставяме зависимост от това с каква буква започва прилагателното. Вече гледаме прилагателното. An enormous country. По същия начин, ако имаме an interesting book. Интересна книга. Unit number 4, Exercise 1. Слушайте текста и обърнете внимание на употребата на неопределителния член. I have got a new mobile phone. It's great. It's from a big shop down the street. It has got many functions. It is an elegant, modern, functional phone. I use it every day. It is a perfect phone for me. Внимание, пред съществителните имена в множествено число и пред неброими съществителни имена не се поставя неопределителен член. Никога пред съществителни в множествено число и пред неброими съществителни. There is no a or an in front of uncountable nouns or nouns in plural. A sugar, това е gрешно. Грешно е също така да кажем a books, защото books е в множествено число. Translation of the text. Превод на текста. I have got a new mobile phone. Аз имам нов мобилен телефон. It's great. Той е чудесен. It's from a big shop down the street. Той е от голям магазин надолу по улицата. Street – улица. Down – надолу. Down the street – надолу по улицата. Shop означава магазин. Магазин обаче ще се превежда като списание. It's from a big shop down the street.
It has got many functions. Той има много функции. It is an elegant, modern, functional phone. Той е елегантен, съвременен, функционален телефон. Function – функция, functional – функционален. I use it every day. Use – използвам. It може да играе ролята на лично местоимение, в случая ще означава него, го. Аз го използвам всеки ден. It is a perfect phone for me. Perfect – перфектен, идеален. Това е перфектният телефон за мен. Unit number 4, a or an. Question 1. Articles, a or an. Поставете a или an, където е необходимо в изреченията. Number 1. Jerry is a dog. Джери е куче. Dog – куче. Dog започва с съгласна, затова поставяме a. Jerry is an old dog. Тук имаме прилагателно пред съществителното и прилагателното започва с гласна. Затова поставяме an пред цялата фраза. An old dog. Джери е старо куче. Number 3. This is a car. Car – кола. Number 4. This is an elegant car. Отново прилагателното elegant започва с гласна. An elegant car. Елегантна кола. Number 5. Tracy is an elephant. Elephant – слон. Трейси е слон. Number 6. Tracy is a strong elephant. Strong – силен. Tracy is a strong elephant. Трейси е силен слон. Number 7. It is a hotel. Number 8. It is an elegant hotel. Това е елегантен хотел. Number 9. This is an airport. Airport – летище. Това е летище. Number 10. This is a modern airport. Това е съвременно летище. Modern започва с съгласна. Поставяме a отпред. Number 11. Simon is a poet. Simon е поет. Number 12. He is an expert on computers. An expert on computers – експерт по компютри, експерт в областта на компютрите. Number 13. I'm an engineer. Engineer идва от думата engine, машина или двигател. I'm an engineer, аз съм инженер. Number 14. Lucy is an actress. Actress – актриса. Number 15. Russia is a big country. Русия е голяма държава. Number 16. Japanese is a very difficult language. Японският е много труден език. Difficult – труден. Language – език. Japanese is a very difficult language. Number 17. What a lovely house. Каква прекрасна къща. House – къща. Number 18. American Ford is an automobile. Automobile – думата се произнася с О. Винаги, когато имаме съчетанието A и U, произнасяме O. 19. A horse is an animal. Horse
означава кон, animal – животно. Конят е животно. Тук също така можем да поставим the, ако имахме правило за поставяне на the. The horse is an animal. Number 20. Enina is a small village in Bulgaria. Village – село. Enina is a small village in Bulgaria. Енина е малко село в България. Test exercise number 3. Опишете вашия мобилен телефон или вашия офис, или пък вашата кола. Пример. My mobile phone is small. It is very functional. I use it very often. Very often – често. Или My office is sunny. It is very big. I have many computers in my office. По същия начин може да направите собствени описания. Поставете или ън, където е необходимо в следващото упражнение. Number 1. Nelly is a very nice young lady. Нели е много хубава млада дама. Young – млад. Number 2. She isn't a doctor. Тя не е лекар. She isn't a doctor. Number 3. We aren't colleagues. Тук не поставяме нищо, защото colleagues е в множествено число. Ние не сме колеги. Number 4. Is Jack an economist? Economist означава икономист. Jack икономист ли е? Това е въпросително изречение. Във въпросителни изречения с глагола съм разменяме местата на по-дълга изказуемото. Jack is an economist. Jack е икономист. Въпросът ще стане Is Jack an economist? Number 5. Tulips are beautiful flowers. Лалетата са красиви цветя. Tulips – лалета. Beautiful – красив. Flower – цвете. Flower много прилича на думата брашно, която видяхме в първия урок, само че двете думи се пишат по различен начин. Number 6. My friend is from Sofia. Пред местоимения никога нямаме членуване. Също така, пред градове или държави. My friend is from Sofia. Моят приятел е от София. Number 7. What nice cats. Какви хубави котки. Cats е в множествено число, не поставяме никакъв член. Number 8. Are you all students? Отново имаме множествено число. Are you all students? Number 9. Have a sandwich and mineral water. Have a sandwich означава вземи си сандвич. В тази фраза have няма общо с глагола имам. Пред mineral water отново не поставяме нищо, защото отговаря на правилото за неброимите съществителни имена. Пред тях не поставяме членове. Number 10. Madonna is a pop star. Madonna is a pop star. Number 11. This is a photo of my family. A photo of my family. Снимка на моето семейство. Пред my не можем да поставим ън или да. Number 12.
Give me apples and oranges. Отново имаме множествено число, нямаме членуване. Give me означава дай ми. Give me apples and oranges. Дай ми ябълки и портокали. Number 13. This is an interesting newspaper. Това е интересен вестник. Newspaper – вестник. Number 14. My children are very clever. Clever е прилагателно име, а за да можем да поставим «а» или «ън», трябва да имаме и съществително. В случая пред clever не поставяме нищо. My children are very clever. Моите деца са много умни. Number 15. This is a big modern building. Building – сграда. Идва от глагола build – строя. Това е голяма, съвременна сграда. Number 16. Dogs are lovely pets. Pets – домашни любимци. Кучетата са прекрасни домашни любимци. Number 17. My father is an architect. Architect. CH тук се произнася като К. Баща ми е архитект. Number 18. He is from Paris. Paris произнасяме с С. Той е от Париж. Number 19. Plovdiv is a big town. Пловдив е голям град. And finally, number 20. И накрая номер 20. Vienna and Berlin are big cities. Cities е в множествено число. Отново тук нямаме членуване.